Тъй като темата днес е изключително важна. Първо искам да представя участниците. До мен е адвокат Васил Попов, който е един от най-известните социални адвокати в България и се сблъсква с проблемите на дирекция социално подпомагане в много от областите в страната. Вляво от него е Ангел Георгиев, народен представител от Възраждане и областен координатор на Пловдив. Аз съм Емил Янков, народен представител от Възраждане и председател на градската структура на Възраждане в Пловдив. Темата на днешната пресконференция е изнасяне на факти и обстоятелства, данни за системни злоупотреби в дирекция социално подпомагане и липсата на контрол. Основният проблем, който забелязваме на редица места, тъй като заедно с адвокат Попов присъствам на някои от срещите. Присъствал съм на такива срещи в Асеновград и в Карлово. Това, с което се сблъскваме, е непознаването на правилата и тяхното неспазване. Когато не познаваш собствените си правила и когато не ги спазваш, съответно не може да се каже, че че се върши качествена услуга, а тази услуга и цялата тази работа, която те изпълняват, функцията им основно трябва да бъде в интерес на българските деца. Децата, които са поставени под някакъв риск, за съжаление, такава работа не се вижда. Има на много места, има пропуски. Адвокат Попов ще ви изнесе изключително много данни за несправяне с ситуацията, протакане на случаи и най-лошото, което в крайна сметка се случва, е, че хора, които показват незнание, решават детски съдби. Това е трагично. Не бих искал да звуча толкова черногледно, но за съжаление ситуацията никак не е розова в дирекция социално подпомагане. Най-лошото е, че това не е единичен случай, не се вижда само в една дирекция, а е поголовно в цялата страна. Това е начин на работа, това е схема на работа. Схемата на нищо правене е превзела дирекцията. В тази връзка адвокат Попов по-късно ще ви запознае в малко повече детайли. Група експерти, начело с адвокат Васил Попов, изработиха една наредба, която беше предложена преди около 2 месеца на министъра на труда и социалната политика, министър Гоцанов. Съответно, той прояви желание за съдействие, съответно прояви интерес на първо четене. Тепърва ще разберем дали това ще се случи. Става въпрос за улесняване на работата и повишаване на ефективността на работа на дирекция социално подпомагане. Защото, пак ще кажа, хора, които решават детски съдби, трябва да знаят какво правят. Сега ще дам думата на адвокат Попов да започне с изнасянето на данните, които е събрал. Заповядайте. Здравейте, благодаря за представянето. Това е поредната от множество пресконференции, които правим за споделяне на данни и информация за системни злоупотреби и накърняване правата на децата. Този тип дейност е осъществяван от 2021 година, принуден от бездействието на службите, които трябва да контролират закрилата на децата. За пореден път, в присъствието даже този път на господата от Възраждане, те лично видяха за какво става въпрос. В последния случай беше в ДСП Карлово. Искам да отворя една скоба, за да няма спекулации. Аз не съм представител на Възраждане, не съм политически обвързан. По линия защита правата на децата съм се опитвал да провеждам изключително много разговори с представители на всякакви политически партии, но към момента адекватно присъствие и съдействие оказаха господата, които виждате до мен, плюс още някои, които ги няма днес. Искам да им благодаря за тази активна гражданска позиция. Аз си оставам представител на адвокатурата и не съм политически обвързан към никой, тъй като някои от медиите, които бяха поканени, вероятно заради наличието на представители на политическа партия, не се появиха днес.
Така, по отношение на фактите, които нямат политическа окраска, някои от присъстващите днес лично се запознаха с такива доказателства още от началото на 25-та година във връзка с дисциплинарното уволнение на директора на ДСП Надя Танева, която твърдеше, че няма никакви нарушения по време на нейната работа. Само че това се оказа една голяма неистина, която продължава и към момента, което значи, че Танева може да е била шеф на дирекция, но злоупотребите продължават и след нея. А тя дълго време управлява тази дирекция. Последно, какво се случва най-фрапиращо, което ограничава правата на гражданите и правата на адвокатите като процесуални представители. Господата от Възраждане и в Хасково, и в Карлово лично се сблъскаха с нарушение на член 34 от АПК, който ограничава правото на достъп до събираните данни за гражданите. При такова искане, ако някъде дадат да се запознае с досиетата, ние ги получаваме или в някакъв насипен вид, с избирателно заличени данни. Последният случай, с който провокира моята бурна реакция и съдействието на господата от Възраждане, в ДСП Карлово при искане да чета досие, т.е. да се запознае по смисъла на закона, ми бяха хвърлени 2 наръча документи, горе-долу по санти нещо обем, непрошнуровани, непронумеровани, неподредени, с заличени цели страници съдържание на изявление на един от родителите. Това не са лични данни. Личните данни са ясно описани в регламент 679 по памет и Закон за защита на личните данни. Заличавани са факти и обстоятелства, твърдени от някои, които подлежат на проверка, които могат да бъдат обвързани с наказателна и с административна отговорност. След това поведение на служителите в Карлово, аз поисках да бъде организирана среща и тези неща, защото аз не мога да нареча, че това е преписка, по подобен начин да водиш документация, бяха предоставени на министър Гоцанов, който разпореди проверка. Тогава бяха обсъдени някои от нещата, които спомена господин Янков, че не се водят добре преписките на децата, че има възможност да се изваждат и привнасят документи, че има възможност да се извършват документни престъпления. От тук знам вече за 2 досъдебни, едно в Пловдив и едно в Карнобат, за такъв тип дейности, като в Пловдив едва в административен съд установихме подправени подписи. Ако не ни се ограничават правата, ще можем да осъществяваме така наречения личен и граждански контрол още при етап запознаване с преписките. И съм сигурен, че много социални работници ще се замислят дали да подправят подписи. Когато един адвокат знае, че има право да гледа преписката, което е право и се осигурява. Та по този повод изговорихме някои неща с министър Гоцанов, предложихме му промяна в правилника за прилагане. Човека реагира адекватно, надяваме се да продължи тази адекватна реакция и да бъдат направени тези промени, които не са нещо съществено, което ще разтърси работа на системата. Напротив, моето мнение е, че сферата за закрила на децата трябва да се пипа много внимателно и много бавно, с анализ на всяко едно действие. Това, което предложихме, е безспорно, то го има в известна степен, но не е толкова ясно дефинирано. Масово дирекциите социално подпомагане не завеждат и не регистрират протоколи. На практика всеки може да си напише каквото си иска. И ако гражданин не си познае подписа или не потвърди съдържанието, а могат да съставят протоколи в отсъствие на граждани, което знаете, че няма как в една съдебна фаза ние да го успорим. Отделно от това има възможност за манипулиране на документи в информационната система и тяхното последващо поправяне. Тук съм ви приготвил 2 документа, изходящи с една и съща дата. Изготвени, които ще остава отворен въпроса как точно са получили, кой точно ги е пипал и как ги е пипал. Към момента е декларирана гласа от министър Гоцанов, надяваме се тя да продължи. Такова съдействие срещнахме и от изпълнителния директор на АСП на по-предходен етап, която оказа съдействие. Наистина в ДСП Пловдив беше направена нас дълбочена проверка, но след 15 години, в които аз постоянно предоставих доказателства за такива злоупотреби. Резултатът от това беше дисциплинарното уволнение на Танева. Какво се случи след случая в Карлово? Тъй като аз в Карлово, въпреки заличените пасажи от изявления, успях да се ориентирам в документацията на официалните документи. Това са планове за действие, социални доклади и така нататък.
точка по точка изписах в жалбата до инспектората това, което съм видял като нарушение. Само че от инспектората получихме отговор, че това, което съм посочил, респективно видял, не се е доказало. Няма как да кажеш, че не се е доказало липсата на задължението на длъжностното лице да проведе определени по вид срещи с граждани. И тези протоколи от срещи, поради липсата на адекватно водени и регистрирани документи, винаги могат да бъдат добавени, само че ще липсват протоколите. И отговора, който получих, беше, че примерно моят клиент е казал, те са му предоставили готов план за подписа. Той трябва да бъде изработен с участието на двамата родители. Той е казал, аз искам да го обсъдя с моя адвокат, което е негово право. Само че те вече го въвеждат в, как да кажа, един вид го валидират, тъй като пращат му го почта и приемат, че има готов план. На мен това ми се е случвало лично в ДСП Пловдив многократно. Ще си позволя да посоча Цонка Кечева, позната и на други граждани тук. Ще си позволя да посоча Момчил Куков, Анелия Дернева. Масово се извършват такива злоупотреби. Отговор от инспектората беше, че това, което сме посочили, не се е доказало. И са дадени някакви указания, тъй като нещо е констатирано. Само че нас никой не ни каза какво точно е констатирано, за да мога аз да реализирам правата на тези граждани или да посоча на съда какво точно е констатирано като пропуск. Защото съда не е орган по контрол на дейността на социалните работници и съдиите не са длъжни във всяко едно нещо да проверяват работа на социалните работници, освен ако адвокат не е посочил или някой не поиска нещо друго. В крайна сметка, социалните за това са независим орган по закрила и държавата в лицето на съдиите да им има доверие. Само че това доверие е системно изкривявано. Пореден пример ще дам за Стамболийски. В ДСП Стамболийски по едно дело, защото пак ви казвам, няма как по друг начин да се здобия с информация, поисках пълната преписка по досието на едно дете. От клиента си, на който аз съм му казал какво да прави, как да комуникира с социалните и как да ги уведомява, получихме качени в електронното дело пред Окръжен съд Пловдив, получихме набор имейли, изпратени от моя клиент до социалните. И социалният доклад, въз основа на който е пратен по делото, в който обаче не се споменава това, за което той е искал съдействие. Нито един имейл, отправен до тях, не е регистриран. Аз мога да ви ги покажа. Разпечатка на препратени имейли. В някои от имейлите той прави волеизявление за съдействие. Той каза, моля да ми окажете съдействие във връзка с и описва твърдяно според него нарушаване правата на детето. Може да е прав, може да не е прав. Те са длъжни да проверят и да ги регистрират. Включително в това, което е пратил на съда, липсваха документи, с които ние разполагаме. И аз питам тук, кой има наглостта да си позволи да укрива документи от българския съд? И как този съд ще правораздава? И за следващото съдебно заседание аз не искам, подготвил съм да покажа на съдиите, ето вижте какво са ви пратили на вас, вижте ние с какво разполагаме. Такъв случай имах преди години и съм го коментирал многократно във връзка с случай на работа на Анелия Дернева, която като контролиращ орган по закрила за 6 месеца, за половината време от 6 месеца, нямаше писмени документи къде са били 2 деца от дом. Районен съд Пловдив постанови решение, с което децата бяха изкарани от институциите. Нещата са наистина много и малко се затруднявам да ги подреда, защото и времето е кратко. По едно друго дело в Пловдив, разпоредени са изготвени на социални доклади. 2 дела, едни и същи страни с различен предмет. Едното дело е издръжка, другото е лични права. Социалните от Пловдив, помня кой го е изготвил, трябва да погледна. Няма подпис на социалния доклад, кой го е изготвил, което също не е правилно за мен. Само го е заверил директора. Така, този социален доклад е изпратен по 2 дела. Свалям глас от системата, пращам го на клиента и му казвам, виж, провери фактите, правилно ли са описани. То там не пише реално къде живее този човек. Пускам аз 2 писма до съдията, който е един и същ по 2 дела и му казвам, господин съдия, в тези социални доклади има непълноти и неточности. Разбира се,
човека съобразява, защото аз представям и допълнителни доказателства, и пуска разпореждане за нови социални доклади. И колко време, това са деца, колко месеца ще отлагаме и ние дела за елементарни социални доклади, в които те трябва да съвестно да изложат това, което са възприели и да възприемат това, което им е оказал съда. Съда изрично е оказал да се наблюдава отношение дете-родител. Това е описано в едно специално указание и това нещо го няма в социални доклади. И съдията, за да постанови правилен съдебен акт, той трябва да го събере това доказателство. И после някой като Цонка Кечева обяснява, че са били много натоварени. Няма как да се работи така. Ето ви ги писмата. На 18 септември съда отново е разпоредил изготвянето на социални доклади. Даже им е написал във всяко едно писмо, кое дело за какво е. Системно се нарушават императивни разпоредби на закона. Казано е в закона, че всеки един социален доклад, преди да се внесе в съда, трябва да се предостави на родителите да се запознаят. Попитайте тези граждани, които са тук, колко от тях са получили и са били информирани да отидат да се запознаят с това. И понеже аз няколко пъти правих такива възражения в съдебна зала и сега в Пловдив нахитряха много и на социалния доклад отдолу пишат на основание законовата разпоредба, родителите са уведомени, че с изготвения социален доклад могат да се запознаят. То това го пише и в закона. Само, че никой не ги вика да се запознаят. Имал съм случаи преди години социалния доклад се внася между половин и един час преди заседание в съда. И когато човека, за който аз в случая коментирах преди малко, имаше социален доклад, получи го, пратих му го да се запознае. Аз му го пратих. И той имаше възражения. Ето какъв е резултат. Съдия от Пловдивския районен съд приема нашите възражения, адресирани до него и казва, не сте си свършили работа, едва ли не им разпорежда нов социален доклад. Това нещо струва пари на държавата, накърнява интересите на деца. Съдилищата отлагат заседанията с месеци. В тези месеци тези деца са в потенциален риск от родителски конфликт или наличен такъв родителски конфликт. Ще се върна пак на Карлово, тъй като позовавайки се много често на защита на личните данни, те така обясниха, че затова са заличили цели пасажи, които не са лични данни. След това в делото съда е поискал материали, те са изпратили отново много малка част. Това, което бяха заличили, аз вече го имам от съда. И то съдържа елементарни изкази на някои от родителите, които твърди за битови условия или за нещо, което е далеч от обхвата на лични данни. Не се съдържат данни за заболявания, данни индивидуализиращи здравословен статус, етнически или друго, това, което изисква защитата. Обаче продължава. Друг случай на господин Куков, си позволя да го цитирам. Един баща година и нещо, две, може би вече търси съдействие от въпросния Куков, за който многократно съм изнасял данни, който е главен социален работник, нали, приема се, че длъжността му е високо в иерархията, който за мен хабер си няма какво прави там, защото няма дело, в което да няма нарушение на неговата работа, по което аз съм участвал и което ми е станало достояние. Последния път искаме пак да се запознаем с едни материали по едно дело, получаваме едни хаотично, получаваме цялото досие. Не беше номерирано, не беше прошнуровано, гаранцията, че се превнесат или изнесат документи съответно няма. Протоколирана е срещата, защото отнеме много време, имам ги. Куко вече не си позволява да ми каже няма да ви дам протокол или няма да запиша казаното от вас, защото 15 години вече ме знаят в Пловдив и преди години не завеждаха дори сигнали, сега вече поне това със сигурност го правят. Аз диктувам моите изявления по протокола. И той е длъжен да ги запише. Не както коментира Стефка Гератлиева, една друга звезда от БСП Пловдив, аз ще преценя какво да записвам в този протокол. Не е така. Ще прецениш, когато волеизявлението е твое. Когато говори аз или говори гражданин, сте длъжни да запишете това, което казва. И на поставени от въпроси към Куков и към Гератлиева в други моменти, моля да ни обясните еди какво си, те ми казват, задайте си въпросите писменно. Да ви е познато, господин Янков, това от Карлово? Да, познато ме, чухме го. Ние да си зададем въпросите по едно досие писменно. Защо? Беше отказан достъп до документи, до информация, бяха ни отказани отговори, а по член 139 от правилника за организация и дейността на Народното събрание
Те са длъжни да ни предоставят такава информация. Длъжни са. И отново, за да няма спекула, ще поясня. На срещата в Карлово аз имах изрично пълномощно от моят доверител да се запознае с документите по реда на АПК. Господата, които дойдоха, присъстваха, за да се ориентират как работи системата, как работи тази дирекция. Аз поисках досието, аз да го чета, а не те да четат лични данни на тези граждани. Защото имаше и такива възражения. В нито един момент не сме искали да четем лични данни, това нас не ни интересува. Ние не бяхме там, за да проследим конкретен случай, а бяхме там, за да проследим начина и системата на работа. И съответно, това е което видяхме. Адвокат Попов говори за нарушенията, с които се сблъскахме. Друг случай в Хасково. След второ посещение и пак след намесата на господа от Възраждани, между другото, извинявам се, отварям още една скоба, не знам защо в Карлово изрично решиха да напишат, че народните представители са от Възраждани. Мен не ме интересува откъде са, казвам ви честно. За мен това са народни представители, които трябва да защитават граждански права. Дали са от Възраждане, от ГЕРБ или от някоя друга партия, аз нямам спирачки, скрупули или каквото и да обясня това, което казвам сега на всеки един народен представител. За мен е важно някой да се ангажира. Те обаче настояха и написаха, даже се вижда малко над реда, можем да ви го покажем протокола. Отгоре написаха Възраждане. Така, да продължим за Хасково, за да ви покажа, че това нещо е в цялата страна. Ще продължим и с други градове. След поредна среща в Хасково решиха да ни предоставят материали, като в материалите първо ни беше предоставена възможност да се познаем по смисъл на АПК в пълен обем, а пак ни бяха дали избирателно това, което са преценили. При запознаване с материалите, аз тъй като сме да твърда, че познавам методиките и нормативната уредба, директно в протокола им казах: хора, тук има нарушение на стандарт чест при изготвянето на плана. Обяснете защо липсват мнението на страните, защо липсват подписи на страните в протоколи. Защо липсват протоколи от обсъждането на тези плана? Ще поясна. Плана за действие е нещо, което социалните задължително трябва да направят, когато имат данни за дете в риск. Това регламентира всяка една стъпка от тяхните действия и следва да гарантира законосъобразност на действията, прозрачност на действията и ангажименти на всеки един родител, които ако не се спазва, защото там пише срок, отговорник, те имат основание за налагане на административно-наказателна санкция. Когато ти не спазваш административно-производствените правила, ти не можеш да гарантираш законосъобразност на действията си. Нещо, което пази и социалните работници, пази и децата. Но което масово не се случва. Отново имаше заличаване на цели страници от документи в Хасково. В официален документ бяха изложени неистини, които при изричен въпрос от моя страна на среща в ДСП, откъде са стигнали до даден извод, защото аз прерових документите, извода, който бяха формирали, го нямаше установен никъде другаде, нито в протоколи, нито в отговори до други институции и така нататък, че примерно родител е възпрепятствал срещите на дете с майката, не можеха да обяснат. И питах: хора, вие съзнавате ли, че изготвяте документи с невярно съдържание и засягате дете? Социалната работчика се измъкна с довод, че това било казано от майката. Една жена каза, или един баща каза, не е средство за доказване по смисъл на член 14 от правилника. А там каза, че трябва да се събират доказателства. Една жена каза, как да кажа, елемент на фолклора. Не е на административно-производствената дейност на социални служби. Отново нарушение на закона на член 21 и много други неща съм ги изписал изрично. Протокола от срещата го имаме. Те го подписаха всички без възражение, защото аз държах да се води протокол, както държахме и в Карлово да се води. Кой каквото каже да си застане зад думите. Тези хора в Хасково не възразиха. И слава Богу, там случай не е много тежък, както има случаи с задържани деца от единия родител или случаи на тежко домашно насилие или, не дай си Боже, някой кървав случай като Адриан, извинявам се, че го цитирам, на който всички медии изкачат, но случаи като Адриан са единици и дано да не са повече. Но статистически интересите на деца на
на основа база на населението е много по-голям и това касае цялото ни общество. На годишна база, по анализ от данни от Националния статистически институт, около 300-350 хиляди деца са в потенциален риск от родителски конфликт. Това нещо унищожава устоите на обществото ни до голяма степен. Това нещо го плащаме ние като родители, това нещо го плаща и бюджета с някакви неадекватни или неправилни социални услуги. Защото писнали двама родители, че не могат да се разберат и веднага ги пращат на някаква социална услуга, без дори да има ясна мотивировка каква е тази социална услуга и какво трябва да направи. И най-важното, вместо да ги съберат в рамките на една социална услуга, пращат един на психолог, другия на психолог и всеки си говори каквото си знае, ефекта е никакъв. И това, ако си направите труда по ЗДОИ да поискате информация колко струва една социална услуга, на годишна база и на национално ниво, мисля, че за 2019 година бяха около 200 милиона. Разходи за социални услуги за деца. Изключвам в това число за логопед, за деца с специални образователни потребности. Не. Масово социалните работници при родителски конфликти, вместо да навлезат в дълбочина, въз основа на тези планови да се опитат да въвлечат социалната работа родителите, те им казват, отидете на социална услуга. Даже пишат, че са им обяснили, защото има специална методика как става насочването към социална услуга. Не, това не се е случило. Това се случи след множество мои жалби, по мой случай след 10 години. Дъщеря ми, слава Богу, порасна здрава. Това са много деца, стотици хиляди деца могат да попаднат в такава ситуация. И ние слушаме обясненията на Надя Танева как всичко било наред. Това е абсурдно. Друг случай за Карнобат. Много брутален случай. Там аз лично по едно дело разпитвах директорката на социалните. Казуса, по който аз се разпитах, 2 деца разделени повече от година. Братчи и сестричи малки. Момченцето след вече финализиране до голяма степен на първото дело пред районен съд се оказа с синдром на родителско отчуждение от бащата, който е на тяхна територия. Следствие на едногодишната работа на ДСП Карнобат. Страшно. С твърдения за домашно насилие, с щуроти, говорим за домашно насилие, не в физическия смисъл на домашно насилие, а просто едни твърдения за домашно насилие. Една майка беше лишена от адекватни контакти с момчето си и то следствие, така ще го сложа в кавички, законосъобразната и активна работа на ДСП Карнобат, които вече само се водят по случай, добре, че работа бе изнесена в Бургас, момченцето е тотално отчуждено от майката. И сега работят на ново психолози, поредните с него, за да се възстанови контакта с майката, при който то казва, ти си ма била, ти си ма скубала, ти ми опропасти детството. Това е детенци на 6 години, то няма този речник. 2 психологически експертизи установиха, че детето е отчуждено поради поведението на бащата. Друг случай със същата, под ръководство на същата директорка в Карнобат е 2 социални доклада, изготвени на 8 декември. Ето е резолюцията на госпожа Друмева 8 декември. Това е единият социален доклад, който няма подпис на началник отдел. Уточнявам, за да стигнеш до директора, трябва да се подпише първо този, който го изготвил, след това началник отдела и накрая да го съгласува директора да го одобри. Същия социален доклад с резолюция 29 февруари одобрявам Гергана Друмева с дата на изготвяне на напечатано отдолу 8 марта. 29 февруари и 8 марта. Тя го одобрила преди да бъде изготвен. Този социален доклад съдържа подписите на социалния работник и на началник отдела. Само че върху този социален доклад, който съдържа подписите на началник отдела, някой е нанасил корекции. Зачертавал е, писал е какво да са махни или да са промени, да се нанасят корекции. По мои данни, които са ми предоставени, следващия социален доклад с резолюцията от 8 март не съдържащ подписа на началник отдел, защото началник отдела
не се е съгласил вече с коригираното съдържание. И аз тук посъветвах този човек отново да си пусне искане за запознаване с досието, за да видим точно кой какво е правил. Защото много честно аз, като тръгвайки да оспорвам такива социални доклади и благодаря на съдиите, които допускат събирането на доказателства, изисквам пълните преписки. Едва когато това нещо стигне в съда, мога да се ориентирам кой социален работник, като госпожа Гератлиева, как точно си е вършил работа. Само че казвам ви, докато това нещо стигне в съд, някои деца вече може да са сериозно увредени. Или докато съда разпореди да съберат тия доказателства. Тук е човека от Карнобат. Нека той да ви каже с няколко думи, моля да се бъде кратък, какво точно е разбрал. По данните, които имам, госпожа Друмева собственоръчно е поправила вече изготвения доклад пред нейни служители, като също по данни, които имам, служителите са поискали закрила от главния прокурор за оказван натиск. Да споменем ли, че има досъдебно производство? Да, ще ви цитирам и номер. Във връзка с този случай е образувано досъдебно. Досъдебно значи, че разследващ орган е установил, че има данни за престъпление. Това не е предварителна проверка. Това е досъдебно. Тоест, има данни за престъпление. Също както в Пловдив има образувано досъдебно, което не знам вече хода му как е, за подправени подписи. И районна прокуратура Бургас го работи това досъдебно. Няма да влизаме повече в детайли. Мога ли да спомена само за една минута по какъв начин откъснаха контакта с дъщеря ми от мен? Завеждам дело за родителски права, като родител, който си е гледал 5 години детето без помощта на майката, ние не знаехме къде е майката. Завеждайки дело за родителски права, майката се появява. Срещу мен се завежда сигнал за домашно насилие след първото заседание на родителските права. Средствата за комуникация с детето ми се изключват и детето ми започва да се отчуждава и да се увещава да говори срещу мен, че аз съм го бил и съм го тормозил. Детето ми започва да се крие в училището и да ми звъни от тоалетните, като единствен начин за комуникация между мен и него е това да започна да пиша писма на детето си. Писма до училище. Така се свързвах с детето ми, което съм гледал от бебе. Нали, останалото вече аз... По същия този случай мога да ви покажа това, което коментирам за протоколите. Протокол от 17 октомври 23-та, изготвен в присъствието на родител, дете, социален работник и директор дирекция социално подпомагане, който е финализиран, ето ги подписите, където свършил протокола. Само че след това протоколът продължава още страница и половина. Малко е дописан. Не знам дали малко е дописан, обаче за мен всякакви гаранции за законосъобразност са опорочени. Мога ли да кажа една дума относно този протокол? Като свидетел на вкарването на този протокол в съдебна зала, госпожа Друмева лично вкара този протокол в съдебна зала. Собственоръчно. Без да бъде изискан от съда или по друг начин, тя собственоръчно го вкарва в съда. Беше ли приложен в преписката, която е изискана от съда този протокол? Преписката, коя преписка? Преписката на детето. Искал ли съда Значи, да, те искат досието на детето, нали така? И този протокол беше ли в това досие? Не, госпожа Друмева вкарва този протокол на второто заседание от делото за родителски права собственоръчно, както казах. Той не е бил дори в досието. Коя е госпожа Друмева? Госпожа Друмева е директорката на ДСП Карнобат. Възможно е този протокол да е изготвен след внасянето на досието, нали, като време. Възможно е обаче да е изготвен и преди това. Когато нямаш гаранции за законосъобразност, всякакви хипотези могат да бъдат изградени и те в никакъв случай не защитават интересите на децата. Бих искал да дам думата и на още един родител, който да ви обясни. Да, отново са на лице същите неща, за които говори адвокат Попов.
В насипно състояние ми се представят на цялото досие на синът ми, като в него липсват доста неща, трито е в протоколи. Тук става въпрос за ОЗД Пловдив. Също така липсват част от комуникацията между въпросния социален работник и разследващ полицай. Какво друго? Не знам. Обяснете за уведомяването преди дела за социалните доклади. Да, за социалния доклад. Социалният доклад, мога ли да спомена коя е социалната работничка? Която го изготвила, да. Да, Цонка Кечева. Всъщност тя ми казва, че аз мога да се запозная с социалния доклад, като бъде внесен в делото. Тя уведоми ли ви преди да го внесе в съда, че е изготвен? Да, тя ме уведоми, че е изготвен, но всъщност аз не съм запознат с него. Каза ли ви, че може да отидете да го видите? Не, казваме, че директно мога да се запозная с него вътре в съда. Системно нарушение. Аз мога да говоря с дни. Смятам, че това, което казвам, Между другото, за много от тези случаи, включително и за Карнобат, по случая, по който бях аз адвокат, сме подавали жалба в Социалното министерство, пак съответно нищо не беше открито. То само като прочетеш протоколите от съдебно заседание ще ти стане ясно какви злоупотреби и нарушения има, но интересно инспектората много често си затварят очите. Включително имахме случаи представители от инспектората да отказват да записват нещо казано от нас в протоколи. И на мое изявление, господа, искате да правите проверка, дайте да седем да гледаме заедно документи. Получихме, винаги съм получавал отказ. Даже има случай, най-съща жена, представител на инспектората ми отказва. Просто трябва да изрова протоколите. Последно имаше един случай по пролетта пак в Пловдив. Не бяха изпълнили ДСП Пловдив, не бяха изпълнили указания на Държавна агенция за криминалитет. Дойдоха инспекторат. Пак трябваше да ходим до министъра, който беше тогава. Разберете, не може да ходим при всеки министър. Тогава пратиха инспектората и те опорочиха нещата. Не може да проверяваш нещо и да не вземеш становището на граждана, чието казус проверяш, а да вземеш само становището на проверявания. И другото нещо много фрапиращо, сега ще ви покажа, сетих се за господин Куков. Дето се проверява сам. Да, само да намеря документа, защото аз обичам да показвам доказателства. По случая на господин Кузманов пускаме жалба. Ето е моята жалба, която аз съм изписал лично с пълномощие от родителя. Тази жалба е адресирана до господин Гоцанов с копия до АСП. АСП, респективно, възлага на регионална дирекция социално подпомагане Пловдив, която контролира действията в областта, да извърши проверка. Запознавайки с този документ, аз установявам, жалбата е заведена в агенцията на 22 април. Следващия входящ номер е на 25 април, предполагам, че е на РДСП. Няма печат, виждам само входящ номер. На 16, всъщност, следва резолюция господин Куков, Момчил Куков, главен социален работник, и за него мога да говоря с часове, да даде отговор по жалбата на 16 май. Отново, точка по точка съм описал подробно това, което съм видял, защото пак след много, много юридически и неюридически действия получихме достъп до това досие. Господин Куков с месеци не можеше да установи едно дете в Хисаря ли живее, в Пловдив ли живее. Разбирате ли за какъв абсурд става въпрос? Майката твърди, ние живеем в Хисаря, детето учи в Пловдив, личния му лекар е в Пловдив и ние всеки ден пътуваме. Той отива на адреса, тя си е там. След натиска юридически оказан от мен и тези жалби, господин Куков се сети да издаде задължително предписание, което би трябвало да издаде месеци преди това. И сега го питаме, господин Куков, какво правим по случая с детето? Нека да мине проверката от инспектората. Този отговор го има документиран в протокол.
За мен господин Куков не отговаря на изискванията за главен социален работник. А още по-малко си спазва задълженията по длъжностната характеристика. А най-вече доказателства за това негово поведение са предоставени на АСП над 10 години. Обаче той се развива като главен социален работник. Мисля, че и Цонка Кечева е на същата позиция. Отговора, който е върнат до регионалната дирекция, пак съдържа неистини, е подписан от директор ДСП Пловдив, началник отдела, който е проверяван, и Голчил Куков на 16 май. И ние си мислим, че живеем в държава, която защитава децата си. Така, обяснението му трябва да бъде писмено, саморъчно или написано от него лично. Когато връщаш отговор, няма много работа господин Куков да удостоверява верността на извършената проверка. Ние не знаем точно как е направена тази проверка, но опитът ми показва, че РДСП и друг път съм го засечил, им пращат на проверяваните. Дали ще е на Куков, дали ще е на отдела. Ако отдела е обект на проверка, отиваш и го проверяваш на място. И ангажираш и страната, която се оплаква. За да му покажеш ти на този гражданин, че наистина адекватно си свършил работа. И най-малкото да го питаш, както аз пред административен съд питам една клиентка, ела сега да виж какво е дошло и ми кажи кой подпис е твой, кой не е. Защото те са видимо различни, разбирате колко е абсурдно. Те са видимо различни. И аз се чудя как да обясня на административния съдия, ма гледа странно, защото знае, че аз си отварям устата и казвам, съобщавам данни за вероятно документно престъпление. Пълен абсурд. Може ли само да обобщим тези промени, които сте входирали социално, каква част от проблемите ще решат? На този етап, както ви казах, и това, което... Да. Нека преди това да кажете точно как се казва този документ, който е внесен. Това е предложение за промяна на правилника за прилагане закона за закрила на детето. Мога да ви го разпространя. Аз нямам против и стоя зад името си. Някой може да каже, че не е съгласен, някой може да каже, че абсолютно не е адекватен. Каквото иска да нека да се коментира. Но за мен е важно това нещо да бъде обсъждано. Защото в стандарт 11 от една методика пише как трябва да се води документооборот. Само че не се спазва. В това предложение съм се постарал, съобразно моите юридически познания, това нещо да бъде регламентирано достатъчно ясно, точно и конкретно, за да не се налага Куков или Дърнева да се опитват да разсъждават, или шефката на Карлово, ДСП Карлово, кое е лични данни, кое ми право да видим и кое не. И кое можело да бъде регистрирано в системата на ИИС на АСП, електронната система, и кое не. Значи, когато имаш ясен регламент, и проверяващите органи ще проверяват за спазването на правилата, и гражданите ще имат реципрочното право на защита. Защото не може държавната администрация да има императивно поведение спрямо граждане. Нали затова се борим за демокрация? Да има баланс на правилата, баланс на правата и правото на защита да бъде ненакърнимо. В наказателното право правото на защита е абсолютно неотменимо и опоручава всички действия, ако то не е спазено. Тук какво правим? Тук 15 години аз обяснявам за едни и същи злоупотреби, разгледи след 15 години уволниха Танева. Ама Танева е проява. Разбира се. Не са знаели за това, за което ще ви кажа. Алармирал толкова. Така, от разговорите, които получих в Министерството, защото се дигна много шум. И то се дигна шум, съжалявам, че господин Бекриев го няма, на едно интервю за Адриан. Те държаха Адриан абсолютно незаконосъобразно в институция. При наличие на родител тук. И аз казах, на какво правно основание го държат това и те далеч от бащата. Те даже не го бяха допуснали бащата в болницата. Да остане. И тогава това беше пряко в национален ефир. И Надя Танева, доколкото знам, тя беше шефка на АСП тогава. Вероятно им е разпоредила, детето беше върнато. Незабавно на бащата. Къде е логиката? Имаш родител. Остави детето. Контролирай ситуацията. Наблюдавай родителя и детето да прецениш, то родител става или не става.
Как ти така? Тошкова, една прословута юрисконсултка, БСП Пловдив, му обяснявала как ще го поръчат 6 месеца в Германия. Какво е това? Тошкова разписва и за юрисконсулт БСП и за началник отдел. А Тошкова е част от проблема. Защото тя се явява и по делата, и като юрисконсулт на БСП Пловдив трябва да им разяснява правата и задължения. За мен тя е абсолютно некомпетентна, професионална. Защото Районен съд Пловдив, по делата, по които аз съм бил страна, винаги е констатирал проблем. И се е произнасял с съдебни решения, с които е отменял или не е допускал удължаването, настаняването на деца. Има въпрос относно промените, които сте предложили, понеже става ясно, че проверяващите органи на инспектората не правят проверките така, както Ще отворя една скоба, имате ли за да илюстрирам. Конкретни предложения? Да, описани са. Описани са. Както казах, аз предлагам промени да се правят внимателно и след анализ. Това, което съм предложил, са част от това, което трябва да стане по мое виждане. Това, което съм предложил, е обусловено от правата на гражданите и задълженията на държавната администрация по закон. Казвам, говорим за детайлизиране. Това, което е предложено, е гражданите да не получават насипно документи. Когато отидеш да гледаш преписка, както отиваш в прокуратурата, да ти се представи цялото досие на детето прошнуровано, пронумеровано, за да си сигурен ти или поне да се намали вероятността някой да извади или да привнесе документи. Простичко е. Това го има. Говоря за случая, в който казахте, че инспектората прави проверка и проверявания Кой от всичките случаи? Резултатите от проверката. Нали, логично е, както казахте вие, аз като проверяващ да дойда на място, да събера стрелите и документите и всички на една маса и да видя какво е. Формалната логика е това. Не. В предложението ли? Значи инспектората, в правилника съм го описал, но не е толкова детално. Инспектората си има самостоятелен документ, който регламентира начина им на работа. Да. Това в случая не е засегнато, но аз мисля, че когато преписката се води правилно, законосъобразно и тя може да бъде проследима, инспектората няма къде да отиде. Тоест той само това като констатира би трябвало да е наясно. Когато нямат изрично описано задължение или не е много ясно написано как да бъде подредена, почваме да гадаем дали нещо е правилно или не е правилно. Правилото в правилника ще задължи инспектората. Устройственият документ, който регламентира проверката на начин на провеждане на проверките на инспектората, съобразно нивото на административните актове, стои последващо ниво. Имаме закон, правилник за прилагането му. Аз мога да предложа много неща. Не всеки ще е съгласен с тях. Смея да твърда, че имам устойчиви познания по темата. Но казвам пак, не е добре рязко да се разтърсва една система с много правила. Видяхте полемиката за споделеното родителство. Там бяха внесени безумни неща. Безумни. Помните протести за стратегията на детето. Тогава по повод тази стратегия аз проведах разговори с представители на различни политически партии. Им казах, хора, обществото не е наясно с правилата. Стратегия е заложена и трябва да има, но не по този начин, по който е написана. Сега има стратегия за водите, стратегия за национална сигурност. Това са основополагащи документи на държавната политика. Трябва да ги има, но трябва да бъдат написани много правилно и много професионално. А те тогава стратегията бяха написани на камара щороти, извинявам се за израз. Танева като представител на ГЕРБ, последните 15 години всичко, което отило в МТСП е било под контрола, нали, Министерството е било под контрола на ГЕРБ или съвместно с правителство на ГЕРБ. Нищо не се случи. Трябваше да се случат някои по-особени събития, да ангажираме и други министерства и тогава горе явно осъзнаха какво се случва, защото информацията, която се предоставя от проверяващи, най-вероятно стига изопачена до ръководното звено. Аз съм водил лични разговори с представители на АСП, които в някакъв момент казаха, да, но до нас пристигаше друга информация. Тя пристига друга, защото никой не е седнал да гледа точно какво има. Не може едно дете
да се отглежда от един родител и да ходи 5-6 години на социална услуга и на никой да не му прави впечатление, че този, който го гледа, е причината да ходи на социалната услуга, че е в риск от падане от образователната система. Примерно. Кой го плаща това? А какво се случва с това и те? Какво се случва с децата на тия хора? Девиантно поведение, наркотици, криминална престъпност. Какво правим с това общество? Страшно е, разберете го. Статистически погледнато е страшно. Съдът се произнесе за Адриан, че има някакви наказания. Но това са крайните случаи. Те статистически са много по-малко. За съжаление обаче нарастват. Но 300-350 хиляди деца на годишна база в потенциален риск от родителски конфликти е страшно. Аз се надявам, че представители на който и да е правителство, на която и да е политическа партия, и казвам благодаря на тези хора, че съдействаха, защото предния път благодаря на тяхна пресконференция май разрешкахме нещата за Танева. Абсолютно. Абсолютно. Да. И аз се надявам не да има противопоставена политическа основа, а да седи да се работи в екип. Децата не са елемент на политиката, те не знаят какво е партия. Докато някой не ги опорочи. Няма ли екипност в тази работа? Трябва да закрием и държавата. Други въпроси? Имате ли някаква информация? Колко от тези деца в риск са от деца на семейни двойки, на семейства в брак и семейства без сключен такъв? Не. Статистиката съм е правил по аналогия. В момента в България не се води статистика за семейното съжителство без брак. По данните, които обработвах от 2019 година... Извинявайте, че ви прекъсвам. Цялата ми идея на въпроса беше дали пък хората, живеещи без брак, при тях няма да се окаже по-голям процент. Не мога да кажа. Значи, от опита ми по дела, клиенти, които идват дали са женни или не женни, те, ако се разбират за децата, няма никакво значение дали са женни или не женни. Наличието на брак е малко по-сложен юридически казус. Но в отношенията за децата няма никакво значение дали са били женни или не. И по това как ще си разпределят родителските права. Да ви кажа, действително статистиката за безбрачните семейства съм е правил по аналогия. По статистика от 2019 година около 40% от браковете завършваха с развод. И това съм взел като аналогия, защото аз никога не съм видял разлика между това дали са жени или не в отношението спрямо децата. Но действително не са обхванати, а трябва. Има предложение в тази насока, има някакви идеи. Но не може. Значи, статистическите данни дават възможност на органите на държавно управление да имат мониторинг върху обществото и да планират действия за неговото укрепване, поддържане, развиване и така нататък. Нали, не говорим за суха статистика. Но ако по ЗОДОИ, Закона за достъп до обществена информация, са пуснат искания, колко пари, примерно за 23-та година или за 24-та година, са похарчени за направление по социални услуги от отделите за закрила на детето, не включващи здравословни проблеми на децата, мисля, че сумата няма да е малка. Една част от тази сума може да бъде спестена. Така ли изчислихте тия 2 милиона? Не съм казал 2 милиона. Не казах за 200 милиона бяха в бюджета за 2019 година, националния бюджет. Но там е обобщено от социални услуги. Затова казвам, не мога да кажа диференцирано кое за колко е. Аз не съм против социалните услуги. Нека да бъде разбран правилно. Всяко едно лечение трябва да е относимо на заболяването. Също и с социалните услуги. Не можеш да предоставяш социални услуги, едно дете 6 години да ходи, давам го за пример, за да го илюстрирам, да ходи на социална услуга поради риск от падане от образователната система, а в същото време това да живее до родителя довел до този риск. Не е ли парадоксално? Или дете с родителско отчуждение да бъде водено на социалната услуга от родителя, който го отчуждава. Нали, абсурдно е.
и да няма контакти с този, от когото се отчуждава. Ти на практика катализираш все повече този проблем. Затова има, не казвам, че нормативната база е много зле. Това, което го има, като нормативна база, методики, за мен е достатъчно, ако някой иска да си свърши работа. Да, може да бъде подобрено. Може да бъде направено по начин, по който да подпомогне родителите, да подпомогне социалните работници. Но в никакъв случай по начина на изписване то не е вредно. Вредно е по начина на прилагане. Насякъде пишат, родителите са консултирани за социалните услуги и им дават да подпишат направление за една социална услуга, като не са им казали какво друго има. Има си специална методика. Този правилник, който се прави, то няма да има ефект, след като закона не се прилага като хората. Значи основният проблем, точно така, основният проблем е правоприлагането. Не, проблем е човешкия фактор, който просто не иска да работи както трябва. Когато обаче, моята теза е, че когато тези промени в правилника се въведат като правила, всеки колега, адвокат, ще знае какво да прави. Това е ролята на адвокатурата, нали, като коректив на държавното управление. Само искам да припомня на адвокат Попов преди 2 дни в Карлово зададе един въпрос на социалните работници, който на мен ми направи силно впечатление. Попита ги каква част от случаите, тъй като те обясниха колко са натоварени, нали, след като отказаха да представят документи, да съдействат и така нататък, взеха да се оплакват. Ние им казахме, че ние сме там, за да видим как работят, от какво имат нужда. Разбира се, оставихме контакт. Ако имат някакви предложения, които могат да отправят към нас, съответно да се работи по тях. Искаме да сме в полза и на социалните работници, за това сме там. И той ги попита колко са случаите и най-важното, колко от случаите са на повече от 3 месеца. Адвокат Попов, бихте ли казали на журналистите и на гостите какво отговориха? Казаха, че над 90%, почти всички са над 3 месеца. Което значи, че работата зацикли. Тя не решава проблеми, тя просто продължава. Или докато се откажат родителите, или докато децата станат пълнолетни. Нали, също едно дело няма да продължи повече от 3 месеца, 5 месеца, година. В София 2, примерно, защото е натоварен Софийския съд. Пловдивския също вече е много натоварен. Обаче, когато проблемите се преекспонират, това се отразява и на съдебната система. Едно е да регулираш обществени отношения, друго постоянно да дълбаш в едни и същи проблеми, защото те не се решават, а се катализират. И то до голяма степен се катализират от начин на работа в социалната структура. Други въпроси? Част от потърпевшите са тук. Говорете и с тях. Само да кажа по относно това, което казахте, че детето се води именно от насилника на услугата. Моето дете се води от майката, която го отчуждава на услуга вече над 1 година. И за това нещо се изразходват пари за центрове, идват 3 специалисти, работят с детето. Аналогичен случай има и в Ихтиман. Точно подобен случай. Детето продължава да се отчуждава, откакто съм завел дело за родителски права, детето спря да ме пише, отчуждават го и също време то ходи на услуга за това, че е емоционално потиснато. А то потискането продължава от човека, който го гледа. В същото време услугата ще тече с години. Емоционалното потиснатост у дете е функция и на самото родителско отчуждаване. Когато детето е лишено от единия родител, първо по смисъл на закона, лишавайки дете от грижата на родител, то автоматично го поставя в риск. Затова говоря за тази голяма база потенциален риск. Второ, когато го лишиш от единия родител, това дете, особено ако той имало добра връзка с него, ти го принуждаваш, ти упражняваш насилие срещу него, лишавайки го от другия родител. А социалните, не предоставяйки достъп или не съдействайки до достъп до другия родител, първо се лишават от възможността да диагностицират отношенията между тях и второ катализират проблема. Простичко, не е сложно. Само една думичка да кажа съвсем кратко. Нямате идея какво е детето да се крие в
тоалетната, за да се свързва с вас, защото е заставено да не се свързва с вас. Нямате идея какво е това нещо да ти се случва за дете, което си гледал от самото раждане и си дал живота си за него. Аз имам много такива случаи. Последния в Разград. Между в Разград, заради начин на работа на социалните, 2 деца са 4-та година обявени за държавни единствени в шенгенското пространство. Едва успях да убедя окръжен прокурор в Разград да образува досъдебно. За това, че децата са поставени в риск. Не мисля, че някой ги е намерил. Спечелихме родителски права и каквото можахме по делата. Спечелихме, но децата и майката ги няма. И никой не знае къде са. И там едното детенце се криеше, взимаш телефони от съучениците да се обади на баща си. Ужасно е, да. Наистина е много ужасно. Вече трябва да са към 14-15 годишни. Братче и сестрички. И аз не можах да му помогна на този човек. С правни действия не мога да му помогна. Всяко дело му спечелих и какво от това? Какво от това? Тя си въртеше децата София, Разград, ходеше където си иска. Даже и там осъдихме социалните в София. И какво от това? Какво от това? А темата за административното правоприлагане и социалните също е много дълга. И там могат много неща да се предложат и да се кажат. Искам да благодаря на всички за вниманието, което отделихте. Темата е изключително важна, така че продължаваме да я следим, продължаваме да работим по нея и очаквайте следващи включвания от нас. Благодаря на всички.